Здравейте, аз казвам Любомира и накратко ми вика Булото и съответно... това е толкова тъпо. Окей, после ще изрязваш. Сега. На здраве. След като 15 пъти се опитах да заснема някакво видео, сега това ще го направя като съобщение към бъдещето и аз. Oh my god! Гледам си предните видеа и всички ми казват как не съм изглеждала на годините си, обаче аз ги гледам така и си викам и си мисля по-скоро кога станах такава леничка. Много са интересни хората. В другото по-утрено човека ми се гледаха циганската поръчка. Не знам дали им харесва, са възмутени как може млад човек да се облече с такава цигана. Имам всеки. Грозно е да гледаш хората така. Особено като не ги познаваш. Да. Продължаваме. Аха да запиша някакво видео и оп! Аз не записвам, само си говоря някакви неща. Честно. Да се виждам. Така. Идеята по принцип ми е да снимам какво правим тук. В смисъл дейностите като ремонтни дейности. Здравейте, моето име е Любомира. Добре, може ли просто да не се представям? Здравейте, моето име е Любомира. Аз се опитвам да снимам това видео за 355 път. Здравейте! Аз казвам Любомира и се опитвам да заснемам това видео вече за 1000 път. И мисля това да е последният опит. Опитвам се да заснема това видео като представяне. Казвам се Любомира. Това е. Казват ми Булото накратко. Няма да го правя повече. Това видео, затова това е последният опит. Защо? Добре, предпоследния ще бъде. Ще пробвам още веднъж. Здравейте! Аз се казвам Любомира и това ще бъде първото ми видео. Нагалено всички ми казват Ловето. Опитвам се да го заснема вече за не знам кой път и това мисля, че ще бъде края. Няма да опитвам повече. По-натам мисля да кача и останалите опити, за да бъде смешно. Така, имам шантавата идея да направя някаква поредица от видеа, които евентуално да качвам тук. Има няколко теми, които искам да направя. Мисля, че не се изразявам твърде добре, не съм достатъчно good looking. Oh my god! Така. Смених ъгъла малко, до тук да са добре нещата. Направих още едно видео, което не ми харесва, защото говоря за неща, които нямат смисъл.